Давай! Къде съм? В нас. Колко е часа? 4:30. Ставай, веднага! Ставам! Ау! Ставам! Ако можеш да ме оставиш на мира, ще стана като нормално. Тихо! Ау! Аз съм полицай! Нямаш право. За тези всичките години, които ме причини. Тоест ти... Изкочи с твоя гъс на главата ми. Сега е време да ти отмъста. Ти нямаш право! Защото аз съм полицай! Аз съм полицаят! Тук. А ти какъв си? Аз съм... Убиец на хора, нали? Внимавай какво говориш. Защото... ще те убия! Умирай, бе, човек! Нямам въздух. Ревеш ли? Ревеш ли? Нямах въздух. Ау! Това е някакво Ставай. мъчение тук. Ставай! Ще правиш каквото аз ти кажа, това е за теб само затвор. Добре, аз се смея. Смея се, но ще се измъкна от тук. Казвам ти. Добре? Научай. Тук какво ме гледаш? Казвай как ще ти измъкнеш. По много работи. Аз мога да се смея колкото си Добре. искам. Така, лягай тук. И няма да мързиш, докато не съм ти казал. Защо? Защото аз съм тук. Убиец. И ако кажеш на някой... Чак ми е смешно, че ти тук си шеф. Чак ми е смешно. Ще дишаш ли? Ще дишаш ли? Хайде, стой така, докато... Добре. Аз съм убиец. Искам да ти кажа. Демек ти никога няма да ме вършиш от тук. Да? Така че... Искаш сега да те убия? Ще те убия. Не дей! Не!